В сърбъра. Здрасти хора, аз съм... Ето, че вече пак се говори негови си. Така. Аз съм GetRect. Това е следващия епизод на началото на света. В който ще гледаме да се поразвиваме още малко. В предишния клип ви казах, че задължително ще направя Try to not laugh challenge. Не, ще направя покрива. И затова отивам да сеча дърва. Вело, искаш да направим така. Аз ти давам брадва, ти отиваш да сечеш. Да бе. И аз нямам друга работа тук да си... Айрон? Да бе. За 2 айра няма тук да ти... Ама не, да, аз имам. Си губа времето. За 2 диаманта. Ти нямаш диамант. Имам. Да ми ги покажи. Много искаш. Имам тук цяла стая да претаписирам ти... Кена го шит, ако някой звънне. Да ти звънна. Тъпно ти на устата, мъжкарче. Така, нека да започнем покрива. И така прави първичко. Значи... Аз имам легло, така. Имам легло, значи... Стълби. Не това. Значи взимаме. Това много шит така. Имаме много пепър, хора. Много пепър. Ще имаме да си направим книги. И то много. Само тук да остава той айрон. Пепър ти знаеш ли шо? Хартия. Добре. Това не знаеш. Крафтинг таблер. Мога да си направя цел сет майче. Какво си направиш? Мога да си направя цел сет. Не мога цел сет. Мога да си направя. Мога да си направя. Ако направям така ще го засенча. Вече малко шитки става. Гледайте колко дърт, хора. Гледайте колко дърт. Право... Искам да как го направя. Тук съм го измислил така, ще го направя. Що го измислих? Нека само, че тук да сложим. Нека тук да сложим. Така. Там ще го продължиме и ще стане много яко. Според мен да е. Не бяха поръчките. Покрив, защото вече колко епизода, 3 епизода без покрив. Да ви кажа, че горе-долу сме се развили за 3 епизода и то по 12 минути. Това е вече 5 епизод. Как 5 бе, на мен ми е 3. Не знам кой ти е, но за мен е май 5. На теб, Велчо, то ти е 4 са. Не знам. От теб са то ти е 4, от теб ти гледах 3. Значи трябва да... Ама не, я ми се качва 4-тия. В момента ми се качва 4-тия епизод. И не знам на мен защо е така, нещо се е бъгнало при не при качването, а нещо, защото изтривах нещо и нещо се е бъгнало сигурно. Хора, да ви кажа, в четвъртък поредицата ще бъде спряна. На началото на света. Води? В четвъртък сме на училище отново и ти трябва да си бегаш. Да. Това ще е шит. И да, хора, това ще е поредицата, няма да е бега. Аз като си отида ставам по... Не съм роден. Не съм роден пет. След тая. Добре, няма значение, да се пребера в Петрич, ще правя поредици. Ако брат ми не ме притеснява и не ме тепа и
Ако и на вас ви се е случвало, палец нагоре. Виждате хора, пауза. Не е верно, не лажи. Извинявайте хора за прекъсването, просто ми се обадиха и нямаше как да не дигна. Една секунда пак трябва. Много извинявайте за прекъсването, просто като е Вектор БГ взема да откача на някои секунди. Ей! Деца, това зомби как ще го отнесе? Си го скарам на него. Ей! Че дойде и ще видиш! Ще дойде и ще видя. Какво ще видя, бе? Че вече са минали 5 минути. Така хора, сега сме за дърво. Леле, ако стана... Добре, бе, спирам майтапа се хора. Това беше майтап просто за смях на клипа. То големия смех. Ти къде си сега, бе? Взимам си дърво. Откъде? Откъде? От гората. Аз ти се маля за малко тук. Защото е много силен. Ай ти какво? Аз ще играя без звук. Защото съм няк. Ще играя с звук. След мъничко ще играя с звук. Защото сега, че им проникне в къща и че иска да ми открадне айрон. Добре, да увеличавам. Чекай са те къща. Ти си къща, нали? Това трябва да изляза да копая. Това чоки ти отсече къщата, има много дръви. Ей! Нали ста? Не! Виждате ли? Видяхте ли? Колко кожа ще си взема в момента? Наша вече е кожа. Колко изпирал с кожа. Помни сте ли? Идвам да колупирам. Вело, още ли си с здравените неща? Отбе ти с най-яките. Дали верно си с дървен меч? И ще спадаме на вас. Дървена кирка. Дървен меч, дървена кирка и дървена лопата. Ей! Какво трябваш там? О, 4 айрон. Бегай, бе! Чести братче, бе! Иване! О, бе, не съм ти взел. Добре. Шивното пръсце! Пешо! Какво може? Не съм ти стафил, какво? Само 5 книги. И колко книги имаш? 4? Не знам, беги оттам. Запих ти малко месо. Но я месо не държах само. БГ. Кой бие повече демидж? Бразва или меч? Някакъв кажете сега. Балтия. Батията. Experience. 9 левел. Това беше победиска. Ей! Букук! Какво бе? Какво па си украл отвътре? Ще те бират в вас, нали? Ей! Дей!
Дей сме трите книги. Ела бе. Ела ти се Дека с... Ей, Ела. дей сме трите книги, бе. Глуп. Ела бе, често са. Ще ти кажа я на тебе в един час. Ела то чест моя бе, ела. Един час уж ще отидеш да си чеш дърво, това е така е. Опа, извинявай. Влез по-навътре, бе. Да те бутна? Бегай. Ама ще бутна с... Бегай. С книгите бутна. Бегай, ти нямаш книги. Имам. Немаш. Обърни се. Обърни се. Кой няма книга? Нали го тафих от тебе? Та ме гониш? Да си им върнеш книгата. Та си е моя. Не съм те тафил. Май, не съм май. Битията пихи. Помня. Аз мисля, че не те тафих. Да берем малко друго. What? 13 минути. Кога минаха, бе? Мой са 11. Верно ли? Да, аз почнах по-рано. А аз спирах. Да, и ти спира. Както и да. Хора, нека стане 14 минути. Хора, извинявам се, че така ме подлъгах, че покрива ще е в момент. И ще качме следващия епизод. Нищо, знаете ли какво? Извън кадър мисля да го направя това. Ще го направя извън кадър цялата къща и... Пак паднах в Iron. Ще го направя извън кадър, да. И на клипа ще ви го покажа какво е станало в къщата. Или просто ще паузна. Да, ще паузна и след малко ви показвам. Какво е, бе? Нищо. И кажеш ти към колко си бегаш. И аз паузах клипа, за да довърша това, защото има 13 минути и 50 секунди. Еми хора, вече е към 14 минута, затова ще се прибера в къща и ще пауза клипа. Ще спра по-точно клипа, ще пауза. И това беше от мене. Аз бях GetRect. С мене беше Vector BG. Вектор BG. Едно и също е. Не, не. И да. Чао хора и от мен, защото аз няма да... Това е. Не, Луан. Затова ви казвам Чао. едно чао.